наноапокалипсис се случва в NAND, извинявайте, не нано, в областта на SSD дисковете. Шефът на Xeon Файсън каза, че чиповете са поскъпнали двойно за 6 месеца заради AI. Всичко е продадено. А нови фабрики ще има едва през 2027 година. Всичко е продадено за тази година и за до година. Ако искате да купувате диск, или купувайте бързо, или чакайте поне още 1-2 години. Макар Павел Павлов да ме репликира в през седмицата, когато коментирахме, и да каза: не, ще има дискове. Надявам се той да се покаже тук и да има някакъв дебат на тая тема. След това някой успя да хакне, в добрия смисъл на думата, термостатите на Google, които бе предвидено да спрат да работят, обаче някой човек ги направи да работят. Супер! И Intel, пак китайски кражби. Инженер от Intel откраднал 18 000 тайни, разбира се, китаец, и изчезнал. Пак китайска операция, вече изразът троянски кон се трансформира в китайски автобус, защото в европейски градове китайските автобуси се оказва, че имат тайна връзка с Китай през румънски мобилен оператор. Някаква сим картичка мушната там. OpenAI искат субсидии, част от пакета CHIPS Act, държавни субсидии. Той не е голям пакет, беше за $50 милиарда. Има ли основание сам Алтман да иска дял, и той не само за производството на хардуер, но и на софтуер, на AI? IBM Nighthawk е поредния модел на квантум компютъра на IBM с 120 кюбита, доставка още тази година. Има ли интересност в тази новина или е повечето хайп? Предлагам да разберем в новините. Да започнем след това кратко съобщение. Ако в момента се оглеждате за нова работа, посетете jobtiger.bg, първият кариерен сайт в България. Там ще откриете актуални обяви от стартови позиции до роли за опитни специалисти. Платформата дава възможност да запазите търсене на базата на избрани критерии и да получавате известия за нови обяви по имейл. Вижте обявите на jobtiger.bg.